Здравейте, приятели, братя и сестри на канала Да почувстваш Бога. Този час ще разгледаме темата покаяние и напоение със Святия Дух. Но преди това ще сведем глава за молитва. Господи Боже, Ти, който си сила и песен в живота ни, Ти, който си Творец и Създател на всичко видимо и невидимо, Ти, който си източник на всяка добрина и светлина, идваме пред Теб с отворени сърца. Излей върху нас Святия си Дух, в умът ни, сърцата ни, напълни ни с Твоята мъдрост, сила и мир, за да Те познаваме по-добре, да слушаме Словото Ти и да живеем според волята Ти. В името на Исус Христос. Амин. Да започнем с четене на Деяния 1 глава от 4 до 5 стих. И когато беше заедно с тях, той им заповяда: не се отдалечавайте от Йерусалим, а чакайте обещанието на Отца, за което сте слушали от мен. Исус казва на учениците си да не се отдалечават от Йерусалим, докато не получат обещанието на Отца. Тук се вижда важен принцип. Духовната сила за служение не идва от нашите усилия, а от Божията намеса. Обещанието, което Исус дава, е Святия Дух. Личността на Бога, която ще ги напълни и ще ги направи способни да свидетелстват. Чакането е активен акт на доверие и послушание. Така че пълнотата на Божието присъствие идва тогава, когато сме готови да приемем Неговия дар, без да се опитваме да правим нещо сами. Деяния 2 глава от 1 до 4 стих. Когато настъпи ден Петдесятница и всички стояха събрани заедно в единомислие, внезапно се чу звук от небето, сякаш идващ от силен вятър, и изпълни цялата къща, където седяха. И на тях се появиха езици, сякаш огнени, които се разделяха и по един се спуснаха върху всеки от тях. Тогава всички се изпълниха със Святия Дух и започнаха да говорят на други езици, както Духът им даваше да изговарят. На Петдесятница учениците са събрани заедно, когато изведнъж идва силен вятър от небето и огнени езици се разпределят върху всеки от тях. Това е визуален образ на действието на Святия Дух. Силният вятър е като Божията сила, неочаквана, мощна и реална. Езиците като огън, символ на чистота, просветление и действие. Всеки получава. Дарът е личен, но общностен. Няма неподготвени или изключени. Святия Дух активира способността им да комуникират посланието според Божията воля. Духът не само изпълва, но и преобразява, дава сила, разбиране и смелост за свидетелство. Не е въпрос на усилие или знание, а на открито сърце и послушание. Така че в Деяния 1 глава от 4 до 5 стих виждаме как Исус подготвя учениците за духовната сила. В Деяния 2 глава от 1 до 4 стих тази сила идва реално и видимо. Урокът за нас е, че молитвата и послушанието към Божието време водят до истинско изпълнение със Святия Дух, което ни прави способни да живеем и служим според Божията воля. Да прочетем Лука 11 глава от 11 до 13 стих. И кой баща от вас, ако синът му поиска хляб, ще му даде камък? Или ако поиска риба, ще му даде змия вместо риба? Или ако поиска яйце, ще му даде скорпион? И тъй, ако вие, колкото да сте греховни, умеете да давате добри неща на децата си, то колко повече Небесният Отец ще даде Святия Дух на онези, които му искат. Христос сравнява земните родители, които дават добри дарове на децата си, с Небесния Отец, който дава Святия Дух на всички, които го просят. Основното послание за нас е: Бог
иска да ни изпълни със Святия Дух и това желание не е ограничено от нашата недостоятелност, възраст, националност или време. Дарът на Святия Дух е достъпен за всеки, който го иска с искрено сърце. Елън Уайт подчертава, че когато хората се предоставят на влиянието на Божия Дух, Бог може могъщо да действа чрез тях. Пълнотата на Духа е неограничена и продължава от Петдесятница до днес. Чрез Святия Дух вярващите са освещавани, водени и вдъхновени да свидетелстват за Божията любов. Следването на Бога води до по-ясно и по-силно свидетелство, като животът на вярващите става живо доказателство за Божията благодат. Лука, 11 глава, от 7 до 8 стих. И там четем: А онзи отвътре му отговаря: Не ме безпокой, вратата е вече заключена. Децата ми са с мене в леглото, не мога да остана да ти дам. Но аз ви казвам, дори той и да не стане, за да му даде, понеже му е приятел, все пак заради неговата настойчивост ще стане и ще му даде колкото иска. Христос насърчава постоянство. Искайте и ще търсете и ще намерите. Хлопайте и ще ви се отвори. Получаването на Святия Дух изисква активно желание и молитва, а не пасивно очакване. Така че Божията благодат се открива пред онези, които настойчиво я търсят и молят. Там, където вярващите не се молят за Святия Дух, се наблюдава духовна суша, упадък и слабост. Пълнотата на Божията сила е предложена, но не се усеща, ако хората не искат активно да я приемат. Молитвата за Святия Дух е необходимо за растеж и разцвет на църквата, семейството и личния живот. Така че днес се молим за пълно изливане на Святия Дух върху себе си, близките и нашето служение. Да насочим вниманието към покаянието. Да се покаем за всичко, което компрометира връзката ни с Бога. Да настояваме чрез молитва за ежедневно свещаване и напълване със Святия Дух. Нека обмислим въпроса, кой човек в живота ни се нуждае най-много от нашата любов, доброта, уважение или прощение. Божието присъствие и силата на Святия Дух са винаги достъпни за всички, които искат и се покайват. Пълнотата на Духа е необходима за личен духовен растеж, за свидетелство пред другите и за успех в служението. Молитвата, послушанието и вниманието към Божието водителство са ключът за живот, напоен със Святия Дух. Днес апелирам да се молим за пълно напояване със Святия Дух, за освещаване и сила, за покаяние, за всичко, което пречи на връзката ни с Бога. Нека паднем на колене и извикаме към Бога за този скъпоценен дар, да се подготвим за утрешния ден и да оставим Святия Дух да преобрази живота ни. Амин.